StarCover – технология за стимулиране на семената. Производството на културата царевица е под сериозен натиск. Множество ограничаващи фактори стават все по-значими и по-непредвидими и не позволяват на царевицата да достигне потенциала си и да осигури нужната доходност. Най-често това се случва при екстремно поведение на климата, разнородност в качеството на почвите, строги ограничителни мерки за торене на културата или други законови ограничения и изисквания. Това е причината Lima Grain да разработи иновативно решение StarCover. StarCover е интелигентен способ за дражиране на семена с биологично активни субстанции, които стимулират растежа и развитието на царевицата. Този уникален стимулант на семената комбинира в себе си технология за третиране на семена от ново поколение и две активни съставки, действащи в синергизъм. Той стимулира интензивното образуване на кореновите власинки и по-малките корени. В същото време, развитието на основните корени е също положително повлияно, след като микроорганизмите в тази уникална обвивка на семето влязат в условно партньорство с корените. Това води до подобрено усвояване на фосфора от почвата и по-добър достъп на растенията до хранителните вещества и водата в почвата. Резултатът е царевични растения, които имат видимо по-добър растеж и развитие. StarCover подобрява ефективността в работата на кореновата система. Стимулира растежа на корените. Имаме по-жизнена и устойчива на стрес култура. Подсигурява потенциала на културата и увеличава рентабилността на производството. Увеличете доходите си с иновативната StarCover технология за третиране на семена от LG. StarCover – технология за стимулиране на семената –